Здравейте! В днешният епизод на Гори Чукари сме в Рила планина и днес сме се запътили към върховете Харамията, Дамга, Капул с моите приятели от Варна, Светлю и Краси, плюс Мария Цонева, с която най-накрая се запознахме. Една много приятна компания, весела и се надяваме на прекрасни гледки. Времето е страхотно, така че само приятни емоции ни очакват. Приятно гледане! Светлю Джизов за Гори Чукари. All the way from Varna. Банда, как пътувахте? Страхотно! Светлю, посочи Харамията. С щеката. Отиваме натам. С щеката. Към Харамията. Това е... Това вече е рибното езеро, а? Любимото цитевно. Това вече е риба. Бебе! Избия. О, там още едно появи. Писте дава. Ой, ти си голяма любилница. Те всички кучета ме обичат. Малко е трики. Обаче свърши. Нагоре тук няма ли? Има. Нагоре е. Трябва да избива. Hello! How is everybody doing? На път за Харамията. Гори Чукари води отпред. Клек парти. Вау! Ето го! Дългоочакваното! Ето тук вюпойнта е... О, да. Красота! Хало! Хало! Здрасти! Здрасти! Какво правиш? Това говориха за тези три брата, където някой си мисля. Супер е! Супер е! Нищо няма да кажа. Сега не можеш да ревеш, нали, защото има хора. Иначе като сама аз ревеш. Ние сме си близки, тя си е ревала. Той ли? Сега само, че не знам къде продължаваме. Тук в лево някъде трябва да виж, пътечката е там. Тук ли е? А, да. Трики. Трака.
Светло, сега разкажи кой е този връх. Това е първият връх от днешната ни програма. В подножието сме на Харамията. Движим се с добро темпо. Групата само машини. Неделчева от време на време е доста само. Шот не говори ли? Ти последния връх. За детенцето отпред ли говориш? Поздрави от Варна на връх Харамията. Достигаме първата цел за деня. Неделчева. След нея как Амери се движи по трасето. Мамини златни, ма вие сте като бебенца тук, миличките. Много мамини. Аз обожавам и Захари. Партито да започва. Те на 4 крака. Може. Да. Лешоядица. Близнака, това е терлисника и бъбрика. Светло, покажи къде е Дамга. Ей го на! Ето го Дамгата! На броени минути от втората ни цел за деня, връх Дамга, за гори и чукари от Варна, Светослав Джисов. Ма ти си голям скакалец, бе! Ей! Опашка! Леле, леле!
Обаче са много красиви урдините. Направо е страхотен този циркус. Любимата хижичка. Отляво на нас се виждат калините и любимата хижа Иван Вазов. Като е там долу. А ние сме се запътили към Отовица. Това ще бъде третия връх за днес. След Харамията и Дамга. Ах, това светло, това Кабул. Кой е това връх, бе, Светло? Айде сега риторични въпроси няма да си задавам. Ма гледай каква готина табелка. Добре, дошли на връх Според мен си дошъл заради табелката. Да. Много готина табелка, верно. Ама е много красиво окото. Гледай там точно къде се е разтопил снега, колко е синьо. Еха. Виж още как си не е леда във водата. Точно това ви говоря, ама никой не ме чува. То вятър. Обаче още не е започнал сезона на езерата явно и няма такъв наплив. Не е чак такава навалица. Много добре спорта. Да, супер е. Добре, че е Варнавето да ни заведе на Региската езера. Да му изпълниме желанието
Мечтата да види 7-те Рилски езера. На един кадър, да. Ей, харамията, више. Много, Там бяхме сутринта. много готино. И тук. Много. Пирамидки. И харамията от тук изглежда страхотно просто. Приключи нашият прекрасен ден с много моткане, много туткане, много снимане и много положителни емоции. Изминахме 18 км и половина за около 8 часа и само 1000 метра денивелация. Нито усетихме километрите, нито времето, нито денивелацията. Заредихме се супер приятно. Такова моткане не е имало, не знам от кога, даже не знам изобщо имало ли е при мене, откакто ходя в планината, но наистина си беше много прекрасно, гледките бяха страхотни и се надявам видеото да ви е било интересно и на вас. Ако не сте се абонирали за канала, сега е момента да го направите. Също така да харесате страницата в Facebook Гори Чукари. Чао! Чао и от Мария! Чао!